Здравейте на Шике, аз съм Ваши Епит, от мен е Дарка. Да. И сега сме ето, че цъкаме в Адепта. Като цяло хора, значи много се кефя вече. Значи екшена се оправи, в смисъл такъв. Не се оправи екшена, аз се оправих. С новата екшена съм, тъй като допреди бях старата. Вече съм с новата екшен и няма да има тия прекъсвания, които имаше с едно, че съм рязал там. Също така, виждате вече, не вписам ни ново, но игра на 16 ченка с фенси графика. Кой като мен е, в сървъра никой не може така. Да, между другото хора, клипа не знам как ще бъде качен, ще бъде качен на 20. Да. Иначе ми върху наистина като FPS, в смисъл вървим пак с 100 FPS, но вече няма да има тия прекъсвания в клипа. И затова преди много гледа да не пада FPS-а и внимавах как да играя, но вече не ми пука. Тъй като явно просто в новия екшен са го, това са го фикснали. И това е хубаво. Радвам се много. И така. В момента ще ходим да... Това е фермата за това. За... Ендермани там. Да, ще се осмелила съм, но съм ги дигал сега само че, но принципно да. И да, тук вече на 16 ченка се вижда само началото и тя е на VCPC блока на там. Та в този епизод какво ще правим, само се питате, ще ходим да събираме такова. Ще събираме... Сега забравях се кажа, защото съм умник. Какво ще събираме, Дарки? Какво беше? Събираме стон с тази кирка с юртъчката. И така, междуто да ще бега се пише вече, доста скилове дигам, доста ачивмънти отново дигам. Защото просто вече, нали, няма как да, в смисъл не мога да се пиша това. Да ще тъха 3 шейп, защото плюс това не ме, вече не ми харесва, смисъл, не ми харесва, все пак доста време играх с него и реално е по-добре да ще бере, повече ми харесва. Новия скин е, защото просто е новия скин, защото такова, защото да, защото е такъв, смисъл да го разменя, да свикна малко с нов скин, защото само един също малко ми писна, да го разменя и след и пак се го върна. Това е между чест романия, тук. Вече си направил такива чек, няма се надея колко. Да, това е чест романия тук. Доста гочни и така нататък, така нататък, така нататък. Това тук като цяло е оригиналния дизайн е така, само че тук няма чест, пък тук има. Но пък там няма това, което е оригиналния дизайн. Най тук имаше би дърво бях оставил. Окей. Okay. Сега ще ви покажа между другото базата, нали отблизо, само една секунда да сложа още честове. Тук ще станат още 3, няма да е така, но... Поне ще мога да сложа ето тази редица, пуща. Къзи. Сега ще да ви покажа танкхава, който Джейка работи по него, както казах, не, май да кал съм. Ами няма ще не, той е такъв стример, не е ютубър, но все пак долу в описанието винаги ще бъде случайно место там. Аз също така има доста изгонени и кандидатурите отново са отворени. Доста са хора бяха изгонени, до път се моля, смисъл, моля ви, просто като нямате смисъл от тия рачи, които на мен ми трябват изгонията, няма смисъл даже за кандидатите, защото след мен това е тъпо да кандидатите, пък аз спирам да записал. Да, просто е тъпо да кандидатствате за нещо, което няма смисъл да кандидатствате. О, логика. Абе, да, трябва да имате задължително 16 години, то път никакви компромиси не правя. Приемам акаунт да имате YouTube канал, който да бъде спретнат, с що го е добър аватар банер, с що го е добри, нали, качествени клипове. И да бъде примерно редовен, да речем, на седмица 2-3 клипа да си има качение постоянно да си има това. Така, да. На 16 ченка беше доста, всъщност, за... принцип. Е така случайка пак се зарежда всичко. Сега някакво се прави на газар, че не лагя, както преди. То принципно никога не ми лагял като снимам на те на Майнкрафта, просто на мен никога не ми лагял всъщност, на вас ви забиваше. Но това вече е така отделна тема за, като цяло. Та да, сега ще ме към там, нали? Да ви покажа танхала проекта на Джейка. Както казах, в Twitch, ако го последите, просто... Опа. Ако просто го погледнете в Twitch, ще разберете за какво стана въпрос. Смисъл такъв, ако учите в Twitch и той когато стримва, нали, ще видите добре за какво става на въпрос. Така така ми върши си FPS, направо си го локна. Да, не знам, да би трябва да го е почнал. Мисля, че го е почнал. Дайте, мисля, че. Или не е почнал. Добре, сега ще видим. Също с май не е почнато. Все още иска, той, смисъл, той беше ни казал, че иска материали. Да, тук е, си го събрал даже. Доста обсъзен му трябва, защото като цял танк хава е с порталя. И като цяло му като трябва къвъл стон и стон. Така че да, тук съм оставил често, да, но бях го оставил тези често за другия танхал, но сега явно ще е различен.
като цяло в момента хора в този епизод се чуете какво правим, е, разхождам ви с новия лорд и ще построим една такова кочара постоява. Добре, кочара стоя. А да, ще се направим дизайн на, на това. Дизайнче на... Как се казваше, Дарки? Ай, съм глупав. Глупав съм много. Ще направим сега едно дизайнче на... Мината. Тъй като мината няма дизайн. Мема кеф е да има дизайн всичко. И сега само трябва да вземем дървото и кълбълстон. Мисля, че обаче нямаме много кълбълстон. The fuck? Да, верно нямаме кълбълстон. Всички отиде за стон и така нататък и всичко отиде като цяло за... За важната това. Междуто виж как разглежда портала. Супер готиня. И да, всичко мисля, че е важно отиде за... Списал всички ми стон и стон брик и кълбълстон и всичко така. Отиде в ендълна фермата. Значи, тук ще вземе само то... Всъщност... Толкова... Добре, да си. Е толкова дърво ще вземем. Сега ще им да си направим всичко, че всичко ще езде. Да, скоро пак ще се върна с стария скин. Просто този скин си го направиха и така набързо. By the way, като много резана. И така. Добре, това тук няма кълбълстон. Тук е също няма кълбълстон. Тук е няма кълбълстон. Брат, не няма кълбълстон. What the fuck? Сериозно ли нямаме кълбълстон, бе? Смятай, аз се базиках. Обаче не стана нямаме, само един стак, то друго всичко е тук май в печката. Доста такове има. Защо си него съм взел? Е, това му се вика про. Окей. Та сега хора ще направим един таймлапс, така че... Да, надявам се да ви хареса таймлапса и след това накрая се видим за едно бързо така... Бих казал кратко аутро и да. Така ще дочакайте просто до края на клипа. Ще бъде супер забързано, почти... Нали, няма едно дълго, за да може да ни ви дразни, защото примерно ако е реално време 20 минути, ще го направя около 5 минути да е нормално, защото няма смисъл да е от 20 минути 10 минути само по минута съкратено и 10 минути да гледате на музика и да, и това е като цяло. Се видим с вас след таймлапса. Ай! You.
И така хора, това е като цяло шоу за клипчето, надявам се да ви е харесало, аз бях за шейпа, като цяло да, това е днес на края на клипчето, сега ще покажа как се получи отвънка, ето, и като цяло това така се получи отвътре, виждате, доста готино мисля, че се получи, като цяло да, това тук мисля е така да го оставя, смисъл вижте как стана тук, е така ще мисля да го оставя, само че тук би трябвало да има от това, стон, сокъбъл стон, да, сега ще се огради, но няма. Да, надявам се, че да хареса, ако е така, може да се абонирате да харесате клипа, да посетите Бега Павла Хост, които ще бъдат долу в описанието. И като цяло да се абонирате за хората, които са вътре в сървъра, каналите им долу в описанието и да, чао!